не хора. Не знам, обаче от абсолютно откачено мен. Види ли правиш така? Да. Виж Митин как се е изпушил. 3 метра в секунда. ¿Qué tal? ¿Mejor que el huracán Cóndor? No. Абсолютно откачено. Който го измисля, майна адама. Ще казвам, излезе ми акъл. Impresionante, más vale ni mirar para abajo. То няма да No, mira. Снимай ми име, че съм в асансьора. Дали те снимахме? Sabemos de caerse В de la nieve. асансьора си. Всички сме в асансьора. Можеш да дойдеш тук. Uy, ahora se cae para abajo. Дойдохме ли? Да. Окей, пристигнахме. Може да се пуснеш вече. El huracán es parecido. Е, сега ще се отвори. Ето, излизаме. No podemos tardar mucho porque si tormenta. La broma no podría Направо невероятно. Е така, Ето го. не си спрял още, нали? Не, Има там се фотоки. снимам как тръгва да долу. То няма да тръгне, да. Как няма да тръгне, ще тръгне. Виж самолета, снимай майна, Да, как тръгна. прави това. Жико, без да спираш, майна е мина от другата страна. Ела. Ела. Лудница. Оля, качихме се за 1 минутка до тук, бе. Ало. Откачено. Откачено. Трябва да му снимаш как се разхожда тук по терасата, бе. Дай. Не си спрял още, нали? Дай, отивай нататък, ще дойда след тебе, айде. Ya, molaría un tobogán gigante hasta abajo. Pero si pillaras una velocidad de 90 por hora, sí. Ето го лифта, ме, тук се вижда. Вот. Невероятно. Супер, спирам.